Така, значи записваме се вече. Тъй да ви се представя първо, Васил се казвам, от две и нещо години се занимавам с преподаване, като отначало паралелно с преподаването бях и девелопър, сега вече само приказвам на хората. Аз съм част от една много хубава инициатива, която се надявам, тя вече така, аз наблюдавам, че е станала значима в някои отношения, да се надяваме, че по-нататък ще става още по-значима. Това е IT Таланти или IT Talents Training Camp. И сега за какво ще ви говоря, тъй като сме все пак на PHP User група, ще наблегна върху това как ние провеждаме обучението по PHP в нашия камп. И така много ще се радвам, аз ще ви разкажа какво правим ние, как обучаваме хората, на какво държим и много ще се радвам, тъй като между вас има много опитни хора, да ми кажете, докато ме слушате, докато говоря или накрая, да си поговорим за това, какво смятате за това, което ще ви кажа, кое смятате, че е добре, кое смятате, че е зле, кое смятате, че може да се промени по някакъв начин. Много ще се радвам на вашия фидбек. И така, да започваме. Кои сме ние, какво правим, как го правим и защо го правим. IT Talents Training Camp. Така, ние сме тренинг камп, ама наистина сме тренинг камп. Така, какво значи това и каква е разликата между това, което ние правим и това, което другите подобни на нас организации правят. Или организациите, на които ние сме подобни. Като цяло не искам да се самоизтъкваме по някакъв начин, но ще разберете самички дали самоизтъкваме или не. Така, разликата обикновено между един тренинг камп и една организация, като обучава е, че в тренинг кампа обикновено натоварването е високо, обучението протича с някакво темпо и общо взето идеята е хората, когато участват в този тренинг камп, да се повишат техните възможности или техните умения по някакъв начин. И това, според мен, колегите ми, хората, които са ни менеджери, начинът това да става е хората да бъдат поставени или на ръба на техните възможности, или малко след него. И така, този праг на възможностите, като се бута нагоре, той в един момент се вдига доста сериозно. И ние това правим, аз ще ви разкажа горе-долу как го правим. Така, как започна нашата организация? 2013 година хората собственици на тази компания, в която чието офис сме в момента Империя Онлайн, Мони и Добри, това с риската е Добри, с фанелката е Мони, хората, които са от лявата страна, се сблъскат с един проблем. То проблем е, че те искат да наемат хора за тяхната компания, а пазара по някакъв начин не им отговаря на очакванията или не им предоставя кадрите, от които те имат нужда. Предполагам, много голяма част от вас се сблъсквали с някакъв такъв проблем, трябват ви хора, трябва да ги вземете от някъде, пускате обява. Идват някакви хора, съответно някои от тях или имат голямо самочувствие и не го покриват, не говоря, че всички са такива в никакъв случай, но знаете много добре, има и такива хора. Други от тях, не че с някакво голямо самочувствие подхождат, но просто не покриват някакъв минимум, който на вас ви трябва, за да можете тези хора да ги наемете и те да почнат да ви вършат работа. И фактически се оказа, че ви трябва да ги дообучите и то много сериозно. И това от гледна точка на една фирма е доста така стабилна инвестиция. И така, тези два господа, сблъсквайки се с този проблем, решават да си го решат по някакъв по-различен начин. Те създават нашата организация IT Talents, като мястото, където те ще могат да вземат хора, да ги обучат и тези хора, които бъдат обучени и завършат този тренинг камп, да покриват някакъв минимален стандарт, да могат да почнат на работа като джуниор девелопери, без да имат този период на нърсинг, както предполагам ти от вас, които работят и са почнали като супер джуниори са го имали, аз съм го имал, предполагам всеки го е имал, има някакъв период човек, като го вземете, дето никога не е работил,
пуснете го да работи, първите 6 месеца, нали, първо трябва да му обяснявате добри практики и така нататък, как се работи, защото трябва да идва на време на работа и така нататък. Това е, нали, те, нали, знаете, нашия бранш, доста от хората са млади и тия неща трябва да им се обясняват понякога. Та направили, нали, първия тренинг камп, ние сега сме още 6-ти сезон на сериала. Първият тренинг камп излиза много успешен. Половината от кадетите биват наети в Империя онлайн веднага. Другата половина от кадетите се реализират самостоятелно. Общо взето по мои данни, само 3 от тях, нали, не са се реализирали по никакъв начин. Нали, някои от участниците в първия камп са тук в момента, нали, още работят в Империя онлайн. Така, след това първо успешно издание, нали, на хоризонт се появява тази компания TraderBG и този господин Иван Ашминов се казва, който е собственик. TraderBG, нали, имат и друго име, Trading 212, Авос Капитал, в смисъл имат така доста брандове. И те се включват, нали, в тази инициатива, защото, нали, много ги изкефа начина, по който се случват нещата в тренинг кампа, че хората, които излизат от него, наистина покриват така много хубав стандарт, нали, за junior developer. И сега в момента ние какво правим? Наемаме хора, т.е. не наемаме хора, ние обучаваме хора, като при нас обучението е доста тежко. Обучаваме ги на основни умения да работят с веб, нали, по принцип курсовете, които ние предлагаме са Java EE, нали, Java Enterprise, Java за Android, PHP, JavaScript, малко ще говорим, нали, за това. На хората, нали, много им харесва това, нали, че тези кадети, които излизат от нашия камп, са много добре подготвени и покриват някакъв много добър минимум за боравене с въпросните технологии. И, нали, съответно TraderBG се включват и те. След това, нали, какво правим ние всъщност? Ние взимаме такива хора, като това тук господин, и ги правим ето такива хора. Тоест, при нас няма изисквания за някакво начално ниво на хората. Нали, ние общо заето обучаваме хора от нулата, без никакво задължително познание, нали, в IT сферата, до ready to be hired junior developers. Тоест хора, които вие ще наемете и те, нали, след леко запознаване с процесите, нали, във вашата организация, ще могат да ви работят добре и да се развиват добре от тук нататък, като това го правим за феноменалните 5 месеца. Повечето от вас сигурно това си помислиха, нали, аз ако не знаех какво правим, сигурно аз ще си помисля така, нали, защото повечето хора, така като им кажеш, ние за 5 месеца правим, нали, от сервитьорка програмист, нали, което всъщност се случва, нали, и го правим наистина, или примерно счетоводител правим програмист. Повечето хора казват, вие ма базикате нещо, това е невъзможно. Всъщност истината е, че не е невъзможно, обаче е трудно. Но изисква, нали, определени, т.е. изисква определена последователност от действия и така доста усилия, проявени от страна на човека, който се обучава и човека, който обучава. Така, как ние постигаме този ефект? Първо, имаме една много сериозна програма на предварителна селекция на кандидатите за нашия курс. Значи, нашите курсове, първо искам да подчертая, са абсолютно безплатни за хората, които се обучават. Тоест, те, нали, не плащат, ние след това им намираме работа и се финансираме от таксата, която взимаме от фирмите, които наемат нашите кадети. За да имаме, нали, този успех, първоначално имаме период на предварителна селекция, където пускаме, нали, Facebook кампания или рекламираме се там по всякакви възможни начини, естествено. И аз сега тук това правя. Шегувам се, естествено. Не знам, не се шегувам май. Така, но, нали, базата на нашия процес, това е първо ефективният подбор на хора.
Така, как ги подбираме? Ми казах, нали, разпространяваме това, че имаме курс. Съответно, курсът е безплатен. Знаете, нали, в днешно време всеки иска стане девелопър по някакъв начин, нали, защото го блазнат много неща, нали, верни и неверни, които се говорят за хората в тази индустрия. И съответно хората, първото нещо, което правят, т.е. първата цетка, която минават, това е един тест, който те правят онлайн от личните си лаптопи някъде, където те са. И какво съдържа този тест? Този тест е логически, нали? Там няма нищо свързано с програмиране. Общо взето теста включва, примерно, нали, мога да ви кажа, горе-долу задачи, текстови задачи по математика от 8 до 10 клас. Така, съответно, аз не е много добре ясно, че тия хора, нали, може да не са го направили те този тест, ами някой друг. Да кажем, ние си определяме някаква квота от тия първите и ги водим тук, където те на място правят втори подобен тест, където ние, нали, си верифицираме тезата, че тия хора, нали, нали, имат някакъв коефициент на интелигентност, който им позволява за бързо време да усвоят сложни неща. Защото наистина при нас ще стават бързо, как ще видите после. И на трето място минават едно много сериозно HR интервю. Така, като какво цели това HR интервю? Ами, ние сме забелязали на стечение на нашия опит, че някои хора са умни, наистина имат интелектуалния потенциал, нали, да усвоят материала за времето, което се иска, но, нали, в един момент винаги, да кажем, 99% от кадетите стигат до предела на възможностите си и трябва да бъдат мотивирани да се изтикат до края. Тоест, нали, да положат малко повече усилия от колкото, нали, т.е. да положат изобщо усилия, защото някои хора не обичат това да го правят. И ние търсим тия хора, дето, нали, няма да ги спрат някакви трудности, дето, нали, първото, което е, имат добрата мотивация, наистина да вземат нашия курс на сериозно и да се инволват в него на 100% и да минат през него от началото до край. И това не го подсигуряват, нали, съответно интервюта с нашите HR специалисти, нали, които нашите HR специалисти водят с кадетите, и така ние в един момент започваме нашия тренинг камп. Като нашия тренинг камп, какво представлява? Нали, в момента имаме повече от групи Java Enterprise, които са, така, 6, и 3 групи, които са Web. Така, в последствие Java Enterprise ги разделяме, т.е. те отначало ще включат Java, ги разделяме на Java Enterprise и Android. Съответно, тия групи, които са Web, отначало започват с PHP изцяло. Учим, нали, основи на PHP, основи на Web, са HTML, CSS, Ajax. И в един момент, нали, хората, които имат афинитет към фронтенда, нали, минават в PHP групата и специализират като PHP девелопери. Хората, които имат повече афинитет към бекенда или по-скоро нямат афинитет към фронтенда, те, нали, остават в PHP групата. И така ги специализираме, нали, в тия две направления, за които днес ще си говорим. Така, съответно, това е, нали, началният подбор. След това има и други трудности, с които кадетите се срещат. Така. Ами, ние ги поставяме при едни така доста сурови условия. Какво ще рече това? Ами, учим наистина с много високо темпо. Значи, едната седмица, да кажем, пример ще ви дам просто, едната седмица учим, да кажем, променливи оператори, втората седмица учим if и цикли, после учим масиви, после учим стрингове, после учим функции, после учим рекурсия, после учим структури от данни, после учим прости алгоритми за сортиране, после учим сложни алгоритми за сортиране. Всяко това нещо е, нали, в отделно занятие и накрая хората правят тест. Така, хората като направят тест, ако не покрият нормативите, които изискваме от тях, а пък ние им даваме доста висока летва, те отпадат. В смисъл, тръгват се. Ние, точно взето им даваме такъв сериозен фидбек, защото много често се случва някои хора, нали, не защото не са способни да отпаднат, ами защото са подценили ситуацията, не са, да кажем, не са били сериозни, не са били редовни и това
един вид накрая ги препъва, защото ние, примерно, теста, който правиме, 50% практика, 50% теория, като искаме 50% покритие на двете неща. Тоест не може само с теория или само с практика, защото нашия занаят, ако мога така да го нарека, макар че то е много грубо това название, изисква това да знаем много теория и да я прилагаме много добре на практика. Тъй. Съответно, за да можем тия хора все пак да ги вдигнем, нали, от някакво нулево ниво до така доста сериозно ниво и тия топици, дето ви казах за тях, да могат да ги покриват доста добре, ние им осигуряваме много сериозни, редовни практически занятия, като, нали, също така им даваме домашни, много сериозни, редовни. Тоест хората постоянно са инволвнати да мислят нещо свързано с код. И да решават така не много прости задачи, даваме, нали, базата, не зато ще говорим малко по-нататък по-подробно. И това нещо става, нали, отначало под така доста сериозно наблюдение от страна на тренера, нали, който им е, примерно аз или колегите ми. За какво не е това постоянно наблюдение? Ами защото от началото, за да поставим човека, нали, в едни добри условия, да му дадем една добра база, нали, за кратко време, трябва да внимаваме в това кратко време да не кривне много и съответно ако кривне, нали, го изправяме горе-долу, смисъл казване, защото те хората виждаме как, нали, в един момент почват с нещо конкретно да не се справят, нали, се опитваме да им казваме, виж сега, нали, това не ти е окей, ако промениш това и това, нали, ще ти стане окей. Така. Също така имаме, нали, екип от опитни преподаватели. Сега, нали, макар че аз от 2 години още преподавам, смятам, че съм сравнително опитен преподавател, ама сме повече опитни програмисти, примерно аз и колегите ми, това са колегите ми, ще ви ги представя с 2-3 думи. Имаме така, общо взето всеки един от нас има повече от 8 години опит като софтуерен разработчик и повечето, т.е. не, всеки един от нас се занимава така с доста сериозни и големи проекти. Примерно колегата ми Николай Томитов, който всъщност е първият човек, който преподаваше в тренинг кампа изобщо. Ники е бил състезател по програмиране, нали, в ученическите си години, съответно работил е, нали, в Skrill е работил, нали, се занимава с пари човека и знае какво има сериозно отношение към кода си, там няма как. Нали, човекът се занимава с пари, бъговете са доста скъпи. Това е другия ми колега Краси Стоев. Краси също преподава Java E, те двамата преподават Java. Краси преподава и Java Android. Ники преди водеше iOS курса, само че вече нямаме iOS курс, така че вече не води само Java E. Краси е работил във фирма, в която са правили софтуери за големи предприятия в тежката промишленост и също така е работил така доста дълго време на дебели проекти и е бил на доста висока позиция, нали, във фирмата, в която е работил. Аз какво съм правил? Значи аз за себе си мога да ви разкажа малко, защото моята история е малко интересна и е свързана с това, което правим. Значи аз като така бях ученик, нали, много не ми се занимаваш с някакви сериозни неща и ми се учиш така в друг град студент да стана, да видя хубаво ли. И ми хубаво беше, обаче не донесе особено така хубави резултати. Аз съм завършил по принцип социални дейности, съм магистър по управление на институции за социална работа. Така, общо взето сега май по специалността си работя в момента, това е друг въпрос. Така. И в един момент, нали, аз завърших, нали, магистър, така знам английски така на доста прилично ниво, тогава още имах някакви прилични компютърни умения, защото, нали, това винаги е било нещо, което ми е било интересно и тръгнах да се търся реализация в живота. И реализация тук, реализация там, няма реализация. В един момент трябваше, щях да влизам в казармата, нали, което мен тогава много ме плашеше. Към не, това няма да стане. Към добре, значи трябва да запиша университет, да не вляза в казармата. Ама, нали, този университет аз ще го запиша, ама трябва, нали, да си така подредя живота по някакъв начин след това, тъй че да има някакъв смисъл. Какво да запиша, нали? Аз съм по принцип от Шумен, там в университета има горе-долу 2 специалности, дето има смисъл, нали, едната е информатика, другата е английска филология.
И аз реших да запиша информатика, защото нали, английска филология са, то английски, нали, че го научим така, иначе учител по английски не ставаше. Към ще запиша информатика. Също така, по мои наблюдения, приятелите ми, нали, които бяха вече станали, аз имам така доста познати, които са девелопери, така доста добре им се развиваше житейската съдба. И аз така си викам, добре, значи ще пробвам и аз, нали, може да се получи. И пробвах, и то пък взе, че се получи. Общо взето, там 2008 година, мисля, че там 10 януари започнах да работя като девелопър. Нали, бях втория семестър на втори курс в университета. Съответно университета го зарязах. Нали. 2 пъти се опитах да изкарам трети курс, един път редовно, един път задочно, а там просто където работех в един момент и без да искам станах леко синьор, защото просто синьорите напуснаха и така се налагаше да се справям с някакви неща, дето нали, тогава не ми бяха по мярка съвсем. Нали. Съответно аз се оправях, нали, няма значение. Така и аз от 2008 година се занимавам с тия неща, PHP и JavaScript. Нали, още от тогава с много JavaScript съм се занимавал. Това са ми общо взето това, което мога. LAMP, Stack, JavaScript, HTML, CSS. Така, в нашия камп хората доста често отпадат, както ви казах. Значи, някои от хората, те просто нали, не им стига, дето се вика вътъка или мъгела, както искате го наречете, смисъл, губят инерция, губят енергия, трудно им и се отказват. Някои хора са много сериозни, много упорити, но просто не покриват нашите нормативи и затова ние ги махаме, нали, смисъл отстраняваме ги от кампа, като нали, нашите врати винаги са отворени за втори опит, даже го поощряваме, защото нали, много хора се варят много ценни изводи от първия път и като цяло, нали, то е малко спорно, но според мен success rate на хората, които повтарят е доста добър, поне знаят какво ги чака и стигат до края. Много от тях наистина отпадат, в смисъл направо някои си като круши си падат понякога, но в крайна сметка това е нашата цел. Нали? Ние сме наясно, че от всички хора, които вземем нали, за обучение, не всички ще завършат и искаме да оставим само най-добрите. Това са ми последните 2 курса, това е нали, PHP курса, по-хубавия курс е JavaScript курса пред това. Това са хората, които завършиха предния камп, нали, не че PHP курса не е хубав нали, в никакъв случай, но да, няма нужда да коментирам повече. Така, това са хората, които завършат, това са нали, хора, които са много високо мотивирани, хора наистина с добри възможности. И на които аз съм много благодарен, нали, че ме изтърпяха там 6 месеца да им мрънкам на главите, защото аз съм доста добър в това. Така, тъй като днеска нали, целта на срещата ни е PHP User Group, мен много ми се ще да ви представя как се опитваме ние тук да направим едно наистина добро обучение по PHP, защото аз сега ще ви кажа нали, един мърсен виз, дето на тези 2 дето ме познават, съм го казвал. То не е виз, то е истинска случка, нали, дето мен много ме мотивира в някои отношения. Нали, имам един приятел, дето беше човека, дето ме запаля се занимава с PHP изобщо. Някакъв негов приятел нали, го питал, човек, ще има толкова много PHP програмисти, той му казва, що човек пишеш лайна, то работи. Така, и ние тук се опитваме това да променим. В смисъл да не е така. Защото те причините са много. Значи, първо, нали, има там един сайт, там говнокод се казва, не е хубаво нали, кода ви там да отива. Освен това, нали, този код, който не е написан добре, обикновено твърде е сложен за поддържане, чупи се доста редовно. Съответно, пък той е труден за поддържане, пък се чупи доста редовно и трябва доста да се поддържа и той поражда така едно доста сериозно противоречие в хората, дето трябва да го поддържат, нали, те изричат много сквернословия, поддържайки го. И така, и също така, нали, много лош слава почва се носи на PHP комюнитито, нали, като на хора, дето не разбират от качествен код, пък това не е точно така.
PHP си е език за програмиране, както всеки един друг език и както всеки един друг език трябва да се пише добре. Нали така? Какво правим ние? Всъщност моята идея е аз да ви покажа какво правим, а вие да кажете кое от това ви кефи, кое не ви кефи, евентуално да дадете някоя идея, аз с удоволствие ще я приема. Така, на какво наблягаме ние в нашия тренинг камп? Първо на много сериозно разбиране на PHP като език. Тоест, кое е в PHP, как се ползва, за какво се ползва, как работи и нещо, защото тъй като PHP-то е доста така динамичен език. Нали, на PHP едно нещо може по много начин да се напише. Нали, идеята е да им дадем на хората знанието, да могат да преценят кога нещо е добре, кога не е добре. Съответно, другото нещо, на което наблягаме, това са алгоритмите и определенето на сложност на алгоритми. Така, много хора, нали, смятат, че това в PHP са пълни глупости, нали? Това са алгоритмите, тия дет пишат на си. Ами, не е точно така. Хубаво е човек да учи алгоритми. Малко ще ви кажа моите за това нещо. Съответно, друго нещо, което според мен е задължително един добър PHP програмист да знае, това са веб стака като цяло и въобще как самия веб работи, което включва, нали, основните веб технологии HTML, CSS, JavaScript и как работи самия HTTP протокол. Така, ООП в дълбочина и как се използва в реалния живот ООП-то. Това е, нали, като цяло наболял проблем за всички, защото, нали, повечето хора, като знаят някакви хора, които са неопитни, хората знаят как се пише ООП, ама трудно ползват ООП. А пък ако трябва да правят ООП архитектура някаква, съвсем. Така, бази данни естествено и SQL, нали, то PHP много често среща като PHP наклонена MySQL, така че това е нещо задължително. А в днешно време много от нещата отиват, нали, вече в друга посока, да не се ползват SQL бази данни, т.е. не е relational database, ами някакви по-различни, по-бързи и по-прости. Git естествено, защото, нали, знаем, без Git не можем да живеем вече като софтуерни разработчици. И фокусираме върху MVC и изучаваме един модерен MVC фреймворк, защото просто човек, който не знае какво прави MVC, не знае нито един MVC фреймворк, според мен трябва да първо да научи и тогава да работи. И последното нещо, нали, на което много наблягаме, това са Web сервиси и REST. Как се правят Web сервиси и как се ползва REST, защото в днешно време вече, нали, има application с много така разнообразна архитектура и като цяло, особено когато не правим нещо, което иска добро SEO, трябва да е някакъв по-такъв голям софтуер. Повечето хора избират някакъв такъв сервис базиран, т.е. да използват някакъв сервис базирана архитектура. Така, нали, аз върху тия неща, дето ви казах сега, ще се спра по-отделно. Ако там нещо почне да ви отекчавам, нали, някой може да кихне, да се изкашля, нали, това. Но все пак, нали, ще ви кажа така по-подробно, за да може, нали, вие да помислите да дадете някоя идея или да кажете някоя критика и двете неща са полезни. Та, както казахме, държим много на доброто разбиране на PHP, като под това аз разбирам много добро познаване на детайлите на езика. Примерно да знаем, че в PHP 5.6, да кажем, като ви свърши форича, вътрешния поинтър на масива остава накрая, пък в PHP 7 форича го ресетва и пак се връща в началото. Така, ако не се лъжа за версиите само, нали, горе-долу има го този проблем. Така, как нещата работят отдолу? Значи, ние много така сериозно обясняваме нашите кадети, че то всъщност PHP отдолу е написан на C. И всъщност много голяма част от нещата, които ползват, са C код, който се рънва от самото PHP и затова е много по-добре да ползват вградени функции, отколкото сами да си ги пишат. Например. Така, също така гледаме, нали, да им дадем някакви добри насоки, нали, в посока ползване на добри практики. Какво разбираме под това? Ами най-малкото да се спазва код стандарт. Така, значи, когато отначало започне през TNMO5, аз ги карам, нали, да ползват OTBS.
Има ли някой, който не знае какво е OTBS, да вдигне ръка? The One True Brace Style се казва, това е нали, един от най-старите стилове за писане на код. Това е стила на писане на код, където нали, да отваряш къдрава скоба, се пише на същия ред, като if, for each и така нататък. Нали, мен специално това ми е нещо, което ми е удобно. Нали, не съм го избрал нали, с някаква друга цел. Идеята е като цяло хората, които обучаваме, да свикнат да ползват код стандарт и на всичките кода да им е като на всеки един от останалите. Защото знаете много добре, много е кофти, като фанете някой код, дед го е писал някой колега и видите някакви неща, те така се разминават и не мога да разберете изобщо какво пише там, докато не седите и го гледате 5-10 минути. И ползването на код стандарти, това много го редуцира. Съответно, учим ги да ползват константи. Това няма за кого го обяснявам, за какво предполагам. Гледаме да наблягаме на новите неща в PHP. Тъй като нали, PHP последните няколко години много се разви, то предполагам ще продължи да се развива. Значи 5.3, 5.4, 5.5, 5.6, 5.9 и 7. Всяка една от тия версии нали, вкара по няколко нови неща нали, в употреба в PHP-то и ние сега трябва да ги знаем. Също така нали, работим и с структури от данни, т.е. обясняваме основните структури от данни, нали, как се ползват, за какво се ползват, кога да ги ползват, кога да не ги ползват. И нали, съответно, знаете, нали, в PHP сега има една библиотека, т.е. той не сега, отдавна има една библиотека SPL. Там има нали, някои структури от данни, за какво се ползват ами, за оптимално изчисление, нали, решение на някакви проблеми, като представят нали, данните по определен начин. Така, говорим се доста също така за действие, за разлика между стари и нови версии, защото нали, аз ви казах, т.е. и вие знаете, аз не какво ви казвам, на повечето нали, всички нови версии нали, от PHP 5.3 нагоре, нали, където дойдаха, донесаха по нещо ново в PHP-то и сега хората, като си качат кода нали, на някакъв сървър, който е да кажем по-стара версия и кода им е работил нали, на някакво място под някаква друга версия, пък отива да работи по по-стара версия, се трябва да са наясно, че някои неща могат и да не работят и нали, да знаят поне защо се случват тия работи, да знаят, че примерно по-старата версия на PHP не поддържа примерно определен синтакс или определен фичър, или поне като видят, че проектът им ще бъде качен на някаква стара версия, да кажат, чекай малко, това ако стане, ще имаме голям проблем. Също така, говорим си доста за разлика нали, между стари и нови подходи нали, в изграждането на един PHP application. Значи, повечето от вас, дето имат повече опит, особено, спомнят там нали, PHP 4, 5.1, 5.2, нали, как се правиха нещата. Но така, require, once, include, такива неща се използваха за преизползване на код. Сега, нали, то не знам дали е нямало autoload или хората не са го знаели. По-скоро OP модела на PHP тогава не е бил много добре развит. Та говорим се за това, нали, как тогава се е правил. Нали, те хората преди да стигнем до OP, примерно, не могат да пишат класове, да кажем. Сглобяваме с нещата, както са ги правили едно време. После нали, един вид се опитваме да направим рефакторинг на това, което сме направили по стария начин, да работи нали, по новия начин с обектно ориентиран модел и така нататък. Алгоритми, сложност. Сега за какво ги караме хората да учат алгоритми? Ами, ученето на алгоритми, според мен и според колегите ми, развива всъщност много неща. Нали, това кара хората най-малко да си напрегнат мозъка по някакъв начин, който те не са го правили до сега. Особено хората, дето никога не са програмирали, защото хората, нали, които идват при нас, дето са програмирали, то има и доста такива, между другото смисъл. Хора от Софийския, хора от Техническия, те да кажем по-добре се правят с тези неща, обаче ние за да може да им изравним нивото, нали, караме особено хората, които не са програмирали, да ги учат и да ги знаят добре тези неща. Защото ученето на алгоритми първо, че нали, учи хората да избягват такъв код, нали, за да разберете какво прави бая, трябва да загледате. Нали, то е първо, че има висока сложност, второ, че нали, не е такъв self-explainable по никакъв начин. Така,
и научава хората най-вече да се справят с някакви проблеми, тъй като базовите алгоритми, нали, всичките сортирания там, които се сещате или не се сещате, съдържат в себе си някакъв похват, който би могъл да се използва в някаква абсолютно реална ситуация за оптимизиране на работещ вече код. И затова, нали, според нас е важно хората да им ги обясняваме тия неща, да ги караме да знаят, защото това по никакъв начин не им вреди, не ги натоварва излишно. Най-малкото, нали, като имате един сървър, дето обслужва примерно 100 клиента, в един момент, като трябва да обслужи 1 милион клиента и с гъне, може да се окаже, че всъщност има някакъв софтуерен проблем, който да се реши с някакъв такъв алгоритъм. Примерно да се вземате на бачове нещата или така нататък, просто, нали, да си пооптимизирате кода и съответно нещата да тръгнат без проблем. Нали, не, че алгоритмите са панацея, ама сигурно си има и такива случаи. Така, и като цяло хората, нали, които обучаваме, като видят един усукан код, нали, дето има 4-5 форича, един в друг, примерно, на мен се е случвало, нали, даже на младини да пише и такъв код. Сигурно на всеки от вас, дете е писал, се случвало. Хората, които обучаваме, като го видят това нещо, ще си кажат, да, този код е кофти, този код така не трябва да бъде написан и ще го евентуално оправят, ако имат възможност. Така, www и web технологии, както казахме, нали, не може, нали, един човек, дето е PHP девелопър, поне според мен, да не разбира на едно прилично ниво от тия 4 неща. Първото, което е много неприятно, нали, за един менеджер, ако, нали, да кажем, няма свободен програмист, има някакъв фронтенд проблем и при някой PHP девелопър и му каже, гледай, сега ти гледам да си свободен, аре тук, нали, този CSS да го пипнеш малко, нали, това да направиш. Ами и човека като каже, аз съм backend девелопър, тия неща не ги разбирам, нали, не ги мога и така нататък. То едно на ръка, че е кофти, нали. Второ, че, нали, така е, че PHP е език за web и, нали, неговата първоначална идея на създаването му е той да бъде използван за web. И, нали, някакси не може без web-а, без тия 3 неща първите да съществува. Също така, доста често се налага, нали, за един PHP девелопър да понаписва доста JavaScript. Аз, примерно, имал проекти, дето съм работил в тях изцяло като JavaScript девелопър, в смисъл само JavaScript съм писал, да кажем бекенда, примерно, на някакъв друг език е бил, нали, не е бил на PHP, там си го е писал друг човек, аз съм писал само JavaScript отпред. Нали, е много удобно, нали, когато имате такъв човек, дето мога да го използвате за всичко. Нали, най-малкото, нали, той си има име даже в днешно време, Full Stack Developer му викат и така доста се цени от HR-ите и не само. Така. Другото нещо е HTTP протокола, на което много наблягаме, защото в крайна сметка, вие като, нали, този човек, където е при нас, дето го обучаваме, като един кадърен PHP девелопър, не може да не знае, като напише адреса в браузъра и като хитне Enter, какво всъщност се случва, нали? Че браузъра изпраща заявка до сървъра, че връщата му сървъра респонс, че като искаме да редиректнем примерно браузъра, примерно ние всъщност пращаме един хедър, нали? Той казва на браузъра да отиде някъде, че примерно кукито е хедър и, нали, как куките да вървят и така нататък, че Ajax също е хедър, нали? Не можем да се скрием от някой злонамерен тип, като си направим нещата с Ajax, защото той просто ще смени един хедър и пак ще е в играта. И така, още взето, доброто познаване на HTTP протокола много така кара хората да пишат някакъв малко една идея по-секюрнат код. Така, ООП в реалния живот. Ами, както ви казах, много често се случва така, че всъщност хората отиват на работа, могат да пишат класове, знаят каква е разликата между клас и обект, знаят как се наследяват класове, знаят, че интерфейси могат да се имплементират и така нататък, обаче им е много трудно да правят добри ООП архитектури, а не добри, прилични да ги наречем, защото, нали, все пак тук говорим за джуниори основно. И така, ние се опитваме това да го променим. Нали. Първо се опитваме да им обясним, че това кода да се пише, нали, ООП. Искаш да кажеш нещо? Има, да, има микрофон.
То, защото се записва и за това да можеш да те увековечим. Тест? Да, чува се. Добре. Тук може би не е лоша идея, не знам дали го преподавате, освен модел View Controller дизайн патерна, да включите тук и дизайн патерн в ООП. Да, ние всъщност така сме по ги този включили. начин ще се улесни мисленето. Да, основните дизайн патерни, общо взето ги преподаваме, имаме даже лекция специално дизайн патерни, просто аз съм го пропуснал това в презентацията си, мерси между другото. Така, първо се опитваме да им обясним на хората, че е много хубаво да си преизползват кода, ако не е изключително задължително. Що е много хубаво? Ами, защото като напишем един код и вместо да го сложим в някаква структура, която може да се преизползва, си го накопи-пейстим наляво надясно и в един момент, като открием някакъв бъг в този код, какво правим ние? Ми тръгваме да оправяме там, където сме го накопи-пейстили. И в един момент се на 2-3 места изтърваме и то се оказва, че ние си мислим, че сме си оправили бъга, пък той бъга си го има. И така го отправяме 4-5 пъти и то също така не е много сигурно дали сме го оправили наистина. Докато имаме един код, който преизползваме всеки път, променяме там, навсякъде работи. Така още това е идеята, която се опитваме да им вкараме на нашите кадети. Съответно, много добре ги запознаваме с фичерите в PHP, които са в контекста на обектно ориентирано програмиране. При нас много си скефих, там една от курсистките ми предния камп, момиче, сега нищо лошо, даже напротив. То още взето това, дето имаше една поговорка едно време за жените програмисти, да знаете, вече не е вярна. Както видяхте от предната снимка, там дето ви я показах, изобщо не е вярна. Така. Отива тя на интервю и те я питат какво най-много ти хареса в PHP-то и тя им казва трейтовете. И всички, вау, взимаме. Много беше як, мен много ми хареса, защото аз наистина много им наблягах на това. Примерно трейта за какво се използва, ами като имаш интерфейс, дето, защото PHP няма множествено наследяване, обаче като ползваш интерфейси и трейтове, много лесно може да се уредиш с много сериозно множествено наследяване. Така. И аз това им го показвах много, защото трябваше да имплементираме там 10 пъти един интерфейс, напляскахме се един трейт и го имплементирахме така. Също така, това като цяло, ако сте заглеждали примерно в на Laravel фреймворка кода, това е така много вече сериозно течение в PHP програмирането, да се преизползват трейтове. Така. И това е много готино нещо. Също така се опитваме хората преди всичко да ги накараме да мислят в ООП аспект. Като това как го правим, казваме сега отивате ви на спирката си, чакате трамвая и почвате да правите обектно ориентиран модел на тази ситуация. Всъщност ние се опитваме да ги изкараме от контекста на направете сега клас, дето прави там ирационално число, какво беше там? Имагинерната част, комплексно число, дето е класически университетски пример, ами накрая направо да ги вкараме в реалния живот, защото то реално софтуера това прави. Описва в код житейски проблеми и ги решава по някакъв по-бърз начин. Така, другото, което се опитваме да им дадем на нашите курсисти, макар че то е малко трудно, тъй като това е по-скоро топик за по-напреднали хора, това са solid принципите. В смисъл, че говорим си ги, обясняваме си ги, съответно някои от тях ги възприемат бързо и ги разбират, съответно някои от тях не могат, защото то, не знам, ООП-то е малко, изисква някакво време да са смели и хората да почнат да разберат защо аджаба наистина трябва да ги ползваме тези неща, но в един момент ние сме сигурни, че тия хора почват да ги разбират и в един момент, като му дойде времето, те се сещат за това и почват да го правят по този начин, правилния начин. Така, Database Aspect, естествено, учим много сериозно какво може да правим с MySQL Database сервера. Съответно за клиент ползваме основно MySQL Workbench, защото аз специално лично PHP MyAdmin не го харесвам.
Нали, съответно, това е първо, че е безплатно, второ има един фичър, дето е много готин и много помага на хората си представят данните така по-близко до тяхното създание. Нали, особено като имат много таблици, ами има тул за ER диаграми, нали, Entity Relation, дето ви показва, нали, табличката, с коя табличка е вързана, показва имате ли foreign key, нали, за тези от вас, които не са запознати. Да, и наобратно може също. И така, това, нали, като цяло им помага на кадетите да си представят по-големи данни и връзките между тях по-картинно, пък не знаете хората, като може да си представят картинка и по-добре запомнят. Съответно, опитваме се да им дадем всички фичери на езика SQL. Тоест, нали, DML, DDL, SQL, имаме много практически занятия, които са свързани, нали, с писане на много query-та, които включват много таблици, агрегация. Тоест да свикнат хората, нали, че обикновено селекта, като го правят, няма го правят от едно място само. Така, говорим си, нали, доста за индекси и перформанс. Това поне се опитваме да го правим, защото някой път, нали, нали, като не ти умре в ръцете, не мога да разбереш, че му е тежко. Нали, и не винаги, нали, остава време чак така да го убием, нали, да видим що, нали, как умира с индекс, как умира без индекси. Но, нали, говорим си ги тия неща, хората знаят, че там, където има join, там, където има where клауза, там трябва да има индекс. Така, foreign key и цялост на данни, нали, това са едни важни неща, които, нали, някои хора избягват по определени причини, нали, перформанс, например. Но в други ситуации това е нещо изключително важно, нали, когато е много важно да имате, нали, цялост на данните. Съответно, нали, ние това също го обясняваме на хората, кога е добре да имаме foreign key, кога не е добре да имаме foreign key. Така, и не на последно място, тъй като в днешно време вече сториджа вече се изнася малко или много извън релационните бази данни, т.е. в много случаи дори има application, дето изобщо не работят с релационна база данни по ред причини, защото просто релационните бази данни, нали, може да се каже, че са слабото място на всеки един web application. И, нали, в днешно време, нали, тъй като и юзиджа на самите web application вече е доста по-сериозен, се налага доста често да се ползват някакви такива неща за различни цели. Дали, нали, като сторич на оперативни данни, като кеш и нещо различно. Да показваме си Redis, общо взето, защото Redis е така доста простичък и съответно пък доста бърз, нали, смисъл там общо взето правим, да кажем, 1000 инсърта в MySQL, правим 1000 инсърта в Redis и то се вижда кое е по-бързо, много, много бързо, защото просто MySQL някой път даже му минават 30 секунди тайм-аут и казва цък. Така, докато Redis си ги вкарва и няма никакви проблеми. Така. Моля? И поддържа транзакции. Добре. Redis? Добре, супер, аз не го знаех това, мерси. Идеално, значи на прав път сме с Redis. Добре, супер. За Git. Нямам идея. Толкова надълбоко не сме се чак впускали. Ма сигурно поддържа, що да не поддържа. Така. Добре. Сигурно може да се сложи по някакъв начин, така че да минава конекшена към него през SSL. Просто на конфигурация, предполагам. Така. Git е следващото нещо, нали, с което много държим да се занимаваме кадетите. Нали, сега по принцип на новите хора, нали, в една компания отначало е малко трудничко да свикнат, нали, с това, че всичко трябва да минава през някакъв version control и как да го ползват, доста недоразумения има и така нататък. Нали. Сега къде стана конфликт, как стана този конфликт, че как да го резолвнем и така нататък. И ние това горе-долу се опитваме да го решим последния начин. Първо, нали, правим на хората една много солидна лекция върху Git, т.е. какво може Git, какво може да се прави с него и как се прави то. Съответно, нали, след тази голяма теоретична лекция, те хората, нали, запомнят някакви неща, но, нали, това
по никакъв начин не гарантира, че те са ги научили тези неща, които смятат, т.е. които ние сме им дали и съответно ние трябва по някакъв начин да го затвърдим това нещо. Как го затвърждаваме? Ми задължаваме ги да се предават домашните през GitHub. Съответно, нали, ние за непредадени домашни, нали, няколко поредни гоним, съответно хората са мотивирани да се предават домашните. Съответно са мотивирани да ползват Git много сериозно. Нали, това като цяло ги научава, нали, основно на базовите неща, в смисъл, нали, там, commit, push, pull и така нататък, нали, не ги научава, нали, на най-сериозните работи, но имат, нали, една добра култура, която им позволява да владеят Git. Добре, второто, което е, те по време на нашия камп трупат, нали, някакъв така приличен GitHub профил, което, нали, в последствие им помага като ходят по интервюта, защото, нали, могат да покажат винаги код, който са писали. Съответно, нали, знаете, в днешно време GitHub профила е, така може да се каже, една от визитките на софтуерния разработчик. В смисъл, нали, мен са ми пращали оферта за работа, защото някой ми видял GitHub-а. Не знам, предполагам, че при вас е случвало, но някои хора ги гледат тия неща. И е хубаво човек да има хубав GitHub профил. Тъй, да. Да, имаме. Да, как са бранчове им показваме как се правят. В момента на колаборация, за който предполагам питаш ти, е финала на нашия камп. Значи на финала на нашия камп ние ги събираме в отбор по двама или по трима и им даваме един така сериозен дебел проект, който е, да речем, копия на истински апликейшън някакъв. И съответно, те, тъй като са няколко човека, те първо, нали, се научават горе-долу да се разпределят работата или се научават как не трябва да се разпределя работа, нали, което е, нали, да, пак е добре. И съответно нямат шанс да успеят, ако не ползват Git, защото просто ако не ползват Git, това означава, че трябва, нали, всеки ден или там на някакво известно време да се срещат, да се разменят едни файлове, а той вече кода като стане много и те вече почват да усещат, че това не е готиния начин да ги правят нещата и в един момент се изкефат на Git-а, нали, почват да си го ползват. Нали. Сега, нали, ние не могат, нали, първото, което е, нямаме възможност да ги следим чак толкова много изкъсно, защото примерно те завършват горе-долу. Примерно на мене ми завършиха предния камп, 26 човека, бяха в екип по двама, то значи 13 проекта. Срока за проекта е един месец, нали, аз няма как, нали, 13 проекта чак толкова да ги гледам, нали, затова, нали, сме им дали някаква известна свобода, но все пак има задължителни неща, които трябва да покрият. Та така, нали, чак, нали, с бранчове не сме ги карали да работят, но това сме им го показали, то, нали, не е нещо, кой знае колко сложно като команди. Така че би трябвало да работят заедно, да, по един проект. Да, е много хубаво, защото, нали, реално като отидат на работа, те това правят и трябва да знаят. Сутрин като дойда на работа правя пул, вечер като си тръгвам правя пуш. И това е. Сега в MVC контекст, нали, какво правим, за да им обясним на хората как и защо да ползват MVC като дизайн патърн и MVC като фреймворк. Т.е. някакъв MVC фреймворк. Така, първо, нали, поне аз това, което правя, т.е. показвам как може да се напишем from scratch един MVC фреймворк. Съответно никой нищо не разбира, нали, защото то в един момент почваме да изписваме за много кратко време много дебел код. Нали. Правим един рутер, един контролер, едно view, до модела обикновено не стигаме. Нали. Модела, сега аз още взето се опитвам да им покажа как се прави ORM, още докато учим за бази данни, нали, смисъл, там имаме практики след базите данни. И аз им казвам сега, нали, гледайте как трябва да пишем заявки. Гадно ли? Гадно е. Сега ще покажа как да не пишем заявки. И горе-долу им показвам. Те съответно ме гледат така недоверчиво, нали, не разбират, защото пак изписваме сумати код за доста кратко време. И така, и след това им показвам, ето нещо, нали, Laravel, дето сега сме го избрали, що сме го избрали Laravel, не че мен ма кефи супер много, нали, но в момента това е най-популярният фреймворк.
Освен това има супер добър менюал, в смисъл, наистина за всичките му версии всичко пише почти. Съответно има, нали, там Laracast, дето... Сам за менюала да кажа, не е толкова добър колкото. Да, не е толкова, ама да, в един момент, като трябва да правиш нещо, дето е малко така по... Нали, не... Аз мога да ви дам практически пример. Например, на един с колегата тук се срещнахме с един проблем с сешън фасадата. Тъй... Оказа, че за да си запазиш данните в сешъна, трябва да извикаш процесия. Сейф на фасадата, което въобще не е описано в документацията. Еми да, те сигурно ще си го апдейтнат, нали, хората. Те имат, нали, също така голямо комюнити, което го поддържа и така нататък. Има и също така Laracast, дето са едни 20 на видеа, дето човек ако реши за една седмица може да ги изгледа и да научи основните неща в Laravel. Така, това е причината, поради която сме го избрали и, нали, според мен поне е задължително, нали, един PHP девелопър в днешния свят да знае поне един такъв MVC фреймворк, който още ще научи, нали, няма особено голямо значение, защото те като цяло всичките са почти едно и също нещо правят, почти едни и същи фичери поддържат и така. Но сме избрали Laravel заради широката му популярност, голямото комюнити. Така, Web Services и REST. Значи, в днешно време вече, както казах преди малко, съответно много от хората, които правят веб-базирани апликейшени, гледат да избягат от стандартния модел, нали, който, нали, прави браузъра заявка към сървъра, сървъра му връща един HTML, дето е генериран там, нали, с някакъв JavaScript, дето горе-долу го прави да шава. Нали, в днешно време горе-долу се наблюдава повече, нали, поне според мене, тенденцията е по-скоро да се ползва така наречената N-tier архитектура или многослойна архитектура, което ще рече, че, нали, на клиента имате един, нали, HTML, CSS, JavaScript application, който, нали, за данни с Ajax си говори с някакъв сървър, който, нали, имплементирал някакви сервиси или с някакви API-та. Нали. Също така набира така популярност така наречения нали, модел на микросервиси. Тоест, нали, не да имате един сървър, нали, ами да имате distributed сервиси за общо взето почти всеки един модул във вашия application. Нали, това за големи неща, нали, доста се ползва, поне аз доколкото ги следя работите. Някакви хора от големи компании казват, че така се правят нещата, защото било много яко и модерно и много лесно се поддържало. Така. И съответно, всеки от вас, който е писал някаква API, сигурно се изблъска в проблема, особено от как се ползва JSON, защото преди, нали, като се ползваше XML и SOAP, там, нали, си има стандарти някакви и не може човек съвсем каквото си иска да си прави. Обаче, като имате JSON, вие сте съвсем свободни, нали, да си моделирате данните, които пращате на сървъра по какъвто си искате начин. И като цяло не винаги този начин е стандартен, не винаги е добър, нали, за вас, за този, който ви ползва като сървър, нали, защото, нали, сме от PHP страната. Пращаме им ние на хората някакви данни, те са някакъв JSON, пък те дали могат да ги ползват, дали не могат да ги ползват, удобно ли е, не е удобно, ние не знаем. В един момент разбираме и почваме да си правим някакви модификации върху аутпута, който правим. Съответно, това, нали, води след себе си някакви последствия и така нататък. Това е, нали, проблема. Проблема е, че няма стандарт. И ние за това, нали, наблягаме върху REST. Сега не, че REST, нали, е някакъв супер стандарт, но поне вкарва хората в някакви рамки, така че те, нали, до някаква степен поне да правят нещата стандартно. Пък стандартите, както знаем, са сравнително хубаво нещо, поне знаете горе-долу какво да очаквате. Така, и нашата цел, нали, като цяло, този камп да излизат не само, нали, PHP програмисти или JavaScript програмисти или Java програмисти или Android програмисти, ами ние да варим хора, които могат да правят софтуер и да решават проблеми на първо място. И да, специално се опитам да ги стимулирам моите кадети по следния начин. Да не се придържат само към една технология на първо място. В смисъл, нали, ние като учим PHP, нали, това не значи, че човек не трябва да е запознат с нещата около PHP-то. Нали. Примерно, сходните технологии, нали, като Java е примерно
.NET, там ASP, MVC-то им. Нали, в смисъл такъв, то няма как да им обясня, нали, докато им обяснявам PHP как стават нещата, нали, при другите технологии, ама да кажем, мъча се да правят паралели, така че, нали, на тях да не им се струва нещо непонятно, ами, нали, да знаят, че е различно, но да знаят, че прави също нещо по малко по-различен начин. Много ги съветвам да не се придържат само към една операционна система, по-скоро ги съветвам да не се придържат към Windows, защото в крайна сметка PHP кода им, като го качат на някой сървър да работи, и той няма да работи на Windows най-вероятно, ами най-вероятно на някакъв Linux ще го качат. Ами постоянно. Еми да, аз от начало като дот им казвам, ами гледайте сега в момента, нали, модерният web development на Windows е така гадничък. Зато ако имате, нали, ако смятате, че няма да ви бъде трудно и това допълнително вас затрудни, инсталирайте си един Linux, може на Dual Boot, ама се опитвайте поне, да. Ами работим с Eclipse, между другото. Що работим с Eclipse? Да, това е много хубав въпрос. Що работим с Eclipse? Ами първо, защото е без пари. Това е най-богатата причина. Второ, ами да, сега това е, нали, имаме, да кажем, варианти да го сменим, нали. Другото, което е Zen Studio, примерно, е на Eclipse. Някои фирми ползват Zen Studio и съответно, нали, хубаво човека да е запознат с идеето. Нали, аз съответно, нали, тъй като трябва всичко да е сравнително стандартно, нали, на компютрите, където са тук в кампа, съм инсталирал Eclipse. Също така Eclipse, нали, доста хубава дебъг перспектива има, съответно, защото работим от начало под конзола само, нали, докато се научат да програмират, т.е. първо им ги учим да програмират, после им давам да пишат, нали, HTML и CSS, защото, нали, иначе, нали, много кофти се получава, като, нали, човек почне да се учи на PHP от HTML и CSS и той сега кое да учи. И пък така, нали, малко по-добре се фокусират. Eclipse има много хубава конзола и освен това, нали, тъй като трябва да четем конзолата, ползваме readline, ама readline на Windows не работи. Аз съм си написал един хак, дето работи там на Windows, нали? И съответно под PHP Storm, примерно, не ми работи хака. И затова, нали, това е другата причина да ползваме Eclipse. И така, причините са много, нали, аз като цяло така им казвам, това ще ползваме тук, иначе вие вкъщи мога да ползвате това им показвам, нали, пак Eclipse, Zen Studio, NetBeans, PHP Storm, нали, не точно в този ред, но казвам каквото ви хареса, каквото ви е удобно. Нали, PHP Storm, нали, според мен е най-доброто идея, което може да се ползва, после NetBeans, после някакви други. Така, той поне на мен е мнението. Така, караме ги, нали, да се учат да работят по терминал, защото, нали, в днешно време много от нещата, които правим като девелопери, всъщност ги правим под конзола. И малко е трудно, нали, като не разбираме как се случват нещата под конзолата, да правим смислени неща. И най-важното, нали, не само това за различните програмни езици го казах, нали, така или иначе нашите кадети, нали, тия примерно, които са PHP, почват да учат PHP, после учим JavaScript. Те научават JavaScript на едно много хубаво прилично ниво, HTML, CSS също. Също така хората, които учат JavaScript пък от там нататък, те отначало се започне с PHP и примерно ние след като минем Ajax раздела, тогава ги разделяме. Тоест те знаят, нали, един Ajax, като се разхори между клиента и сървъра, какво се случва точно, смисъл какво носи, какво в една посока, какво носи в другата посока. И така, и не на последно място, ние ги караме, т.е. не че ги караме, ми стимулираме ги да бъдат постоянно любопитни и им обясняваме, че това, че те нашия тренинг камп, като го завършат, това не значи, че те са завършени програмисти, ами значи, че от тук нататък започва тяхното развитие. И още взето съвета ни, нали, към тях, което постоянно го правиме, да не спират да се развиват никога и така. Това, което, нали, ви разказах до сега, надявам се да не се ви отекчил много, до какво е довело. Това са ни нашите резултати. Сега в момента сме на третата година от
развитието, т.е. от съществуването си. До тук сме направили 5 пълни сезона, т.е. 5 обучения са минали, в момента тече 6-то и си е някъде към края на първата четвърт. Октомври някъде ще приключим с този сезон. Имаме 336 завършили курсисти. За всичките кампове говорим. Съответно от тях 276 са започнали работа като програмисти някъде. Дали ние сме им намели работа или те сами са си намели работа, те като цяло някой път се получава така, че след кампа по-късно се намерят работа, но като цяло success rate на нас това не е общо взето целта, да вкарваме хора в индустрията преди всичко. И имаме 80% горе-долу success rate на тази наша цел и съответно за тия 5 години имаме 60 комерциални партньора, т.е. фирми, с които ние имаме сключен договор и те най-малкото правят интервюта с наши кадети. Като условията за фирмите са следните: да подпишат договор с нас, могат да интервюрат хора, ако не наемат никого, нищо не ни дължат. Така, но ако не имат някой, дължат съответно комисионна. Така. Така. Какво мислите? Сега не толкова за последното, което казаха ми, по-скоро за нещата преди него. Ама, защото исках да уточня, нали? Да кажа ли? Добре, 3000 лева без ДДС на човек еднократно. Еднократно. Като е много важно... Моля? Да, казвам аз, защото все пак, трябва да питам. Не е тайна, бъзикам се. Да, горе-долу така излиза, на така сума, за обучението на един кадет. Нямам представа, в смисъл там вече някой друг трябва да... Трудов договор. По принцип всичко си. Да, тъй като те са ни основният спонсор, това са хората, които ни плащат найема, заплатите и така нататък и те си имат право на first pick. Така. Цато е относително, те взимат хората, които им харесват на тях. Дали са най-добрите или не са най-добрите, това е относително. Така. Другото, което е за фирмите специално, ние какво искаме? Искаме фидбек от фирмите и от хората, които сме наели, т.е. там на 6 месеца, не така? На 3 на 6 месеца искаме, то всъщност през 3 месеца, първите 2 години, искаме фидбек от хората за фирмите и от фирмите за хората. Така, това ще го правим, от фирмите за хората го искаме да знаем ние добре ли сме го обучили, добре ли сме ги подбрали тия хора, дали ли сме им качества, които да могат да им позволят да работят като девелопери, а пък от хората съответно искаме да видим дали трябва да продължим да работим с тази фирма, защото има фирми, които знаят, те не са най-коректни и хубаво ние да го знаем това преди да си пратим хората при тях. Много ще се радвам сега да ми кажете вие какво мислите за тези неща, които ви разказах по-рано и да дадете някакви препоръки към това, което можем да направим за хората и така. Искаш ли микрофон? Доколкото разбирам, вашата идеология е да обучавате фулстак програмисти, а не по-скоро да. Това ви е... по-скоро да, защото понякога се получава така, че хората биват наемани за една длъжност, пък всъщност почват да програмират нещо друго. Тоест, аз примерно имам курсист, който да кажем, той завърши JavaScript курса, по-списан на Android, сега пише на Objective-C. Така и човек си работи с кеф и няма никакви проблеми, така че гледаме хората да бъдат гъвкави, преди всичко, защото може да се окаже, че той ще примерно на интервю във фирма, дето няма да го интервюра примерно за PHP,
Обаче като го видите, човека, нали, има между ушите и съответно е така насочен, т.е. човека е насочен към това да се решава проблемите, а не да ги замазва, твърде вероятно да го вземат, нали? Защото в крайна сметка един джуниор девелопър е много по-лесно да се преквалифицира, отколкото, нали, някой, дето е писал 5 години на едно нещо и така. И също така вече, нали, тенденцията в фирмите, специално аз поне доколко забелязвам, е да търсят full stack девелопери наистина. При нас дефиницията е да може да програмира фронтенд и бекенд достатъчно добре, т.е. 50-50, горе-долу. Значи, обучението протича последния начин. Занятията са по 3 часа, като на 2 периода е разделен тренинг кампа. В първия период обученията са 2 пъти седмично по 3 часа. След това стават по 3 пъти седмично, пак по 3 часа. И, нали, обученията са тук, съответно изискваме присъствие, съответно ако хората не присъстват достатъчно редовно, спират да присъстват изобщо и така. Понеже видях доста така приятен списък от неща, които мен ми се дощя да съм ги открил, когато съм се учил, а не, нали, на дърти години. Но към Solid и дизайн патърните, както колегата спомена, ще да добавя нещо, което аз последната половин година едва му открих, но мисля, че ще е хубаво за хората от началото. Наричат го Object Calisthenics. Трябва да си го запиша. Ако го изгуглите, има доста приятни лекции на Рафаел Домс, визирайки PHP комюнитито, на тази тема How to write code that lasts, мисля, че се казва най-популярната му, която обхваща накрая Object Calisthenics. Интересно е да гледате, те са 9 прости правила, които са приложими за почти всеки програмен език, не само за PHP. Супер, той ще го запиша, мерси много. Аз на тази тема искам още нещо да предложа. PSR стандартите преподавате ли им ги на... Значи аз бях почнал за това говоря, просто в момента се отплеснах. В момента, в който стигнем до ООП, нали, почваме да ползваме PSR стандартите. Супер. Според мен добре се оправят, според мен няма чак толкова много общо между той, че, нали, не знаят едно, пък трябва да знаят друго, защото те трябва, нали, да трупат скилове. Това е един скил, който им даваме, то не им пречи. Значи, PSR стандартите принципно им дават една обща база, ако тръгне се занимават с каквито да е фреймворци в момента, тъй като PHP FIG групата, тя съставлява предимно от хора, които се занимават в по-големи PHP проекти. Идеята на PSR стандартите е да намерят обща практика за всички тези проекти, върху, примерно за autoloading, за код стандарт. Да, и за Composer също си говорим. За Composer също. Да. Това им дава просто една обща база, която те, ако я знаят, могат да почнат да ползват много бързо най-различни фреймворци и PHP проекти по-големи. Добро е, тъй като са начинаещи, е добре да знаят, да имат някаква обща база. Вече оттам нататък те могат да се развиват в различни посоки, но както сказах, ти трябва да знаеш законите в едно нещо, оттам нататък вече като ги познаваш, можеш да бягаш от тях. Да, мисълта им дава една база. Оттам нататък вече могат да се развиват по много различни начини. Ние като цяло доста им даваме да четат допълнителна литература, така не ги спираме да се образуват. Изобщо даже малко множко им идва в един момент. Аз тук искам да питам само, когато се учите на бази данни, имате ли тестова постановка, примерно с някаква база? Да, с HR database, дето е на Oracle. И правите ли оптимизация на заявки, на select и join-ове и така нататък? Да, правим, нали, explain им показвам как работи, нали, как да си гледат, ползвали индекси, не ползвали индекси и така. Те.
Да, свикват с Laravel в един момент, да. Защото просто виждат как някакви неща, дето... Не, защото там е леснината, те в началото не им е за кинтите, за леснината им е. Да, има си трейд-офа наистина, да. Нали, но все, значи, аз затова първо им показвам как се прави без фреймворк, после им показвам как се прави с фреймворк. Съответно, да, тук имаш право, може би, нали, трябва да е ние сме си имали, нали, с други хора такива разговори, че наистина някой път остават недоразбрани някои неща и накрая хората свикат да ги ползват през фреймворк, а не, нали, да научат основите, ама се опитваме да търсим баланса в тези отношения. Да ти кажа, споменават се, но значи, сега нас какъв не е големия проблем? Големия проблем е, че курса не може да го направим много дълъг. Иначе, нали, ме е ясно, че, нали, не само юнит тестове, acceptance тестове е хубаво, нали, да има. Обаче имаме просто ограничено време и се опитваме да вкараме в това ограничено време, нали, някакъв добър минимум. Така че ние си говорим за тях, нали, аз им давам евентуално материали, особено ако има някой заинтересован, така или иначе, нали, те имат в програмата си задача да подготвят презентация за непозната технология и така, но просто, нали, имаме ограничено време и даже сме се чули какво да махаме от програмата, че да не стигне времето, нали, съответно да не е просто така, да им кажем, това го има, вижте го, нали, ами да им го покажем, нали, защото то човек, за да научи нещо, трябва, нали, първо да му го обясниш, после да му покажеш, после да пускаш той да го направи, нали, смисъл да остане нещо между ушите и ръцете, иначе, нали, то минава и заминава още взето. Така, тъй, че специално за юнит тестовете не мога да кажа, че сте наблягали много, но ние им ги държим като неизвестна със сигурност. Подготвяте ли по някакъв начин хората за интервютата след това? Подготвяме ги, да. Правим си доста така сериозни подготовки за интервюта, смисъл. Поставяме ги значи те първо по средата на кампа имат истинско техническо интервю с хора от Imperia Online, нали, което, нали, на нас дава първо верификация, че хората са окей, нали, второ хората виждат какво е, нали, да седнат трима непознати човек срещу тях да разкостят. Нали, защото обикновено и се случва на интервюта, нали, хората си подготвят гадни въпроси и казват, сега той като дойде ще го пръсна и обикновено ги пръскат, но, нали, не това пръскане го правим предварително, т.е. да, контролирано пръскане правим, нали, учим ги също така да си търсят сами въпроси и да свикват, нали, да им се задават гадни и непознати въпроси и те да не се притесняват да отговарят. Аз още взето това им казвам, нали, на моите кадети, сега, нали, не се притесняват, че тук е гадно. Идеята е като отидете на интервю и като свърши интервюто, нали, да кажете, то нещо трудно, няма ли да ме питате, нали. Сега, това колко се получава е друг въпрос, нали, ама аз това им казвам, че трябва да стане. Това вече колко се случва, нали, божа работа, но човекът си поставя високи цели, обикновено постига високи резултати. И това е, нали, нашата главна идея. Да, така е, да, после вече. Да. Да. Да, още взето, ако... Да, защото, примерно, нали, ние сме хора така, аз съм с тия хора при някакво известно време, там така до интервюто около 3 месеца, 2 месеца и нещо. Нали, хора сме, почваме да проявяваме симпатии, нали, някакви хора са ни симпатични по едни или други причини. Та мога да ги оставим, нали, така, да минат метър. Та хората, които им правят интервюта по средата, нали, това нещо го душират, т.е. не им дават да минат метър. Така, други въпросите или да гледаме видео и да пием бира? Добре.
Да, здравейте. Понеже в началото щях да кажа нещо свързано с това хората, които наемаме след това, как се оправят с други неща, нали? Понеже работя в Imperial Online, мога да ви кажа от първа ръка. От тази година, понеже нямаме IELTS курс, спокойно взехме хора, които са учили преди това Java, вкарахме ги в iOS, те се оправят. Взехме хора, които са учили Java, вкарахме ги в JavaScript, също се оправят. Деца вика, те, ако имат някакви фундаменти, след това действително може да ги вкараме в някаква технология, която е по-различна и те вършат работа. Нали. Не искам да го казвам като реклама, това е нашата статистика. Нали. Просто такъв е случай. Добре, значи да гледаме видео, не стига съм ви занимавал с глупости. Благодаря много за вниманието. Много благодаря.